Обединените арабски емирства, икономика с над 400 милиарда долара брутен вътрешен продукт, проявява интерес към България. Това стана ясно след срещата на премиера Бойко Борисов с престолонаследника на Абу Даби, шейх Мохамед бин Заед Ал Нахаян, който го посрещна лично в своя дворец. България и Обединените арабски емирства се споразумяха за да подпишат договор за сътрудничество в сфери като изкуствения интелект, образованието, цифровата икономика, както и в сферата на футбола. Това стана ясно след срещата между двамата. Освен това, шейхът е изразил желание да посети България, възможно най-скоро. Ето и повече акценти от срещата. България и Обединените арабски емирства започват активно сътрудничество в различни области. Едната сфера – изкуственият интелект, образованието и науката. За целта учени от емирствата ще посетят страната ни в най-близко време и на място ще се запознаят с условията в нашите университети, училища, както и в Българската академия на науките, за да се срещнат с нашите ученици и учени. Това съобщи премиерът Бойко Борисов след срещата си с престолонаследника на Абу Даби, шейх Мохамед бин Заед Ал Нахаян. Самият договор е реалистично да бъде подписан до края на годината. Но на първо място, веднага, това, което се разбрахме да се започне да се прави, дори като име, мост между България и Обединените арабски емирства в сферата на изкуствения интелект, образованието, цифровата икономика, дигиталните технологии, киберзащитата. Името на България в тази сфера е изключително популярно и в момента даже се работи по тази тема, точно как да изглежда. Сътрудничество ще има дори в областта на футбола, съобщи Борисов. Собственикът на Манчестър Сити Халдун Халифа Ал Мубарак, с когото премиерът също се е видял, е готов да обучава на място наши футболни надежди и треньори. За сигурност мога да кажа, че ако те имат интерес и намерят достатъчно прозрачен начин да подберат 10, 20, 30 млади футболисти, млади треньори, могат да уредят на издръжка на Манчестър Сити да отидат и се готвят в определен период от време, включително и с Гвардиола да имат срещи и да обменят информация. Селското стопанство също е било акцент в разговорите. Колкото и да имаме желание да изнасяме агнета за този пазар, най-скъп пазар, количествата, които можем да предоставиме, не могат да гарантират едновременно доставяне за борсите, такова, което те желаят. Емирствата са едно от най-спокойните места в света. Казват, че тук хората са най-щастливи. За целта имат дори специално министерство – на щастието. Въпреки това, Борисов каза, че не е склонен да създаде такова ведомство и у нас. Сега, ако ме питате дали ще направим министър на веселбата в България, няма да направим. Ние, дето се вика, всеки ден си създаваме сами толкова проблеми, че не е нужно да го говорим. Иначе арабите имат своето обяснение за щастието. Живеем добре, дължим го на Бог и на нашите ръководители, които създадоха такава прекрасна държава като нашата. Брифинга на премиера с българските медии пък се състоя на едно от най-емблематичните места в Абу Даби, най-скъпият и най-известен хотел, 7-звездният Emirate Palace, в зала, осигурена от домакините. Утре българската делегация, водена от премиера Бойко Борисов, заминава за Дубай, където ще се срещне с премиера на монархията шейх Мохамед бин Рашед Ал Мактум, след което българската делегация се отправя към Египет. Бойко Борисов ще има среща и с президента на страната.